Надграждащи дейности по опазване на биологичното разнообразие се изискват по една от екосхемите, позната като стандартите за добро земеделско и екологично състояние ДЗЕС-8. Какво разясняват експертите от Земеделското министерство? Вижте. За да можете да изпълните изискванията на ДЗЕС-8 по отношение на непроизводствените елементи, можете да използвате тази ландшафтна инфраструктура за изпълнението на това изискване. За площите, с които ще изпълните изискването на ДЗЕС-а, ако върху тях извършвате допълнителни дейности, не само ги пазите и върху тях не произвеждате продукция, можете да получите ставка от 286,33 евро на хектар. За всички площи, които са извън процента, с който изпълнявате изискванията на ДЗЕС-а, имате задължението да ги запазвате, т.е. да не ги унищожавате. И ако върху тях извършвате определени дейности, които включват неизползване на продукти за растителна защита, почистването на тази ландшафтна инфраструктура и поддържането ѝ в добро състояние да се извършва извън периода на гнездене на птиците, да премахвате инвазивни видове, можете да получите допълнително подпомагане за цялата площ, която влиза в своя ландшафтна инфраструктура в размер на 696,86 евро на хектар. На пръв поглед тази ставка изглежда висока, но обръщам внимание, че това е ставка на хектар, като всеки един от елементите на ландшафта се преизчислява по предварително определени коефициенти, така че те не могат да бъдат преобразувани в хектари. Напредъка, който имаме със създаването на този слой, е, че в момента разполагаме с една трета описани вече елементи на ландшафта и включени в слоя ландшафтна инфраструктура, които се намират в земеделски земи. И с целия слой на ландшафтна инфраструктура, които се намират в неземеделски земи, горски територии, които се допират до земеделски земи, където общата площ на тези ландшафтни елементи по слоя, с който разполагаме, е около 10 000 хектара.